да се намери баща загрижен като него? Не, няма подобен и няма да има. Може ли да се намери приятел верен като него? Не, няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но има те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но има те и това прекрасно е. Може ли да се намери лекар мощен като него? Не, няма подобен и няма да има. Може ли да се намери помощник чуден като него? Не, няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но има те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но има те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но има те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но има те и това прекрасно е.